Това е Нерха и това е балконът на Европа. Тук на тази тераса над морето са снимани много кадри от филма "Синьо лято" и е много туристическо място. Изненадан съм колко много хора има тук сега в Нерха, понеже не е плажен сезон и мислех, че градчето ще е празно, но то е пълно. Точно като в лятото от нашето детство. Жизнерадостно и топло. Тук ядяха сладолет от тази страна на терасата децата от филма и тези планини отзад се виждаха, суровите, високи, полуголи планини. Пиранята ядеше сандвич и бяха тук на тая ограда. И тук долу са суровите каменисти плажове, на които също има много серии, много кадри. Магическо е, вълшебно. Балкон де Европа. Андалусия, най-топлата част на Европа. Вечно лято. И това синьо море. Там отсреща малко по-нататък е по-големия плаж. Там ще отида по някое време. Къде е поставен корабът на Чанкете, в който той живееше, старият моряк от филма "Синьо лято", който е сниман от месец август 79 година до месец декември 80 година тук в Нерха. И както се вижда, има и други хора, далеч не от младото поколение, което го помнят. Ето го корабът. Ето на този адрес е бил магазина на чичото на Панчо от филма "Синьо лято". Тук има снимка архивна и пише на Панчо в серията "Верано азул". Верано азул означава синьо лято. Тук беше строгият му чичо. Точно на тази улица. Това са уличките на Нерха. Не могат да се сбъркат, познати от филма. Андалуска
бяла архитектура и тесни улички да пазят сянка. Това там е плажът Буриана, на който също има много снимки във филма Синьо лято. Много красиво тук, направо невероятно. Има хора на плажа. Сега ще се изкъпя. Навръх 50-тия рожден ден. И още хора отиват на плаж. Това е плажът. Тук са снимани много от сцените. Един от тези ресторанти е ресторант на Айо от филма, който тогава сервира паеля и даде кобилата си на Панчо. Прочетох в интернет, че той наистина държи ресторант, наистина сервира паеля и сега вече много възрастен, все още работи тук, точно на този плаж. Дали няма да го видя? Ще отида по-близо до морето. Цели легла има тук за лятото. Даже и за сега. Ето там, къде има хора на плажа. Дори на 4 март. Пясъкът има камъни и е сив. Няма качеството на българските плажове. Ето го ресторанта на Айо от филма Синьо лято. Даже пише там отгоре на бялата пирамида Айо. Значи така се казва. Палмите не липсват, разбира се. На плажа в Нерха. Сега не е време нито за обяд, нито за вечеря. А и сигурно няма нищо веганско. Но дали няма да мярна Айо? Не го виждам. Други хора са на бара. Какви са цените? Маслини 3 евро, супа гаспачо 3,75, аншоа, салати 8 евро, месо, риба, паеля, ето я паелята, знаменитата, 10 евро, яйца
и спагети, омлети. Нищо за вегани, ето както си знаех. Абсолютно нищо. Десерт крем карамел 4,50 евро. Сладолет една топка 2,25 евро. Хляб 1,25 евро. Айоли 2 евро. Майонеза 2 евро. Ето как изглежда отвътре ресторанта на Айо. Но Айо не се вижда. Вали дъжд днес от сутринта в Нерха. Какъв хубав момент за посещение на пещерата край Нерха. Там е морето, екзотичната зелена растителност. И сега имам час за 10:30 за влизане в пещерата. Невероятна красота е тук. В пещерата от синьо лято в Нерха.